Какво става, хора, аз съм Хитджи и тук при мен е Тетрекс. Здрасти. И ние ще играем Hearthstone. Сега, нека да започваме. Тетрекс ще наблюдава всичко. Каквото правя. И нека да започваме. Ще играя с дек на Хънтъра. Добре, сега да изчакаме опонент. Тетрекс ще ми дава напътствия, съвети и така. Не през цялото време. Не през цялото време, де. Да. Време. И... намерихме. Момент. Rexa versus Jaina. Да. You asked for it. Няма да я жаля. Въпреки, че е момиче. Добре. Да си огледам картите. Този го премахна. Добре, супер талант. На негово място. Опонентът ми си избира карти. И супер! Имам си неща, с които да играя. Накрая ги избрах. На кой? Само като стрелям те мисли. Бастат. Да, с таунта ми. Сега... Защо чака? Сега не знае как да трябва. Да. Най-накрая. Хети са как да го направи. Добре, Да, той. ще пускам Той, да. това. Get in there and fight, maggot! Я чай! Какво? Задължително трябва да дам на някакъв... Не. Използвай декоин. Така, може... 2 мана... Използвай си ултимейт. Да, не. Това не е, че ултимейт, то е способност. Е способността на героя. Може да я наричаме... Ultimate. Отвръща на огъня. Ако ми оглежда това, бе! Гледам, че ми го оглежда. Добре, сега... Ми пак... Това няма как да го пусна това. Чакам за още мама. Целих някой. Какво стана, човек? Стана офлайн. Знам, изхвърли ма. Не. Чакай. Крашна ти играта? Да. Добре, айде. Това пак започва. Добре, вече започвам да слагам таунта. Мечка. Слагам аз едно таунтче. Само, че твоето може да атакува. Да. Те две ще са безумно лесни. И само ако ми се паде някоя карта, която прави таунта ми Wind Fury, са свършени. Да. Добре. Служи си Мудолока. Мудолока, да, Муролка. След това ще пусна това, ще ми дава допълнителна пак. Сам на силния.
Добре. Цата ми. Какво стана? То само за рунда. Да, бе, това съвсем видях. Ако мърлока ми беше How чарч. can I eat? God. Добре. Служи си твоя дуа. Пускам вододоктора. И ще ми остане 4 мана. Ще ми стигне за всички останали карти. Someone call for the doctor. Служи си таунта. Таунта. След като моя таунт беше превърнат в овца. С моделока такова. С моделока, бе, остей стоя. Не беше убията Да. на едно дръв. И след това мисля с стоя да го убия. То са едни и същи, тъй че избрам това. Sever my wrath. И сега едно демидж, подарък от мене. Да си го построя това. Ко ми гледа овцата тая? Thank you so much. Добре. Не сложи нищо. Това е Това е добре. карта, бе. Коя бе? Ето с която е сега стига. Do 5 damage to a minion and 2 damage to Jack Bones. Пъзи сега за по-късно. Да, 5 damage ще би директно. Служи си Ще черно. го сложа това. Мисля, че това. Това ли да го сложа? Не, бе, черно така не първо. Значи това. Не, бе. Абе, слушаш ли май само това? Не, аз не чета, чух, бе. Айде, казвай. Си играй. Казвай, бе. Слушай това. Дварфа. Locked and loaded. Ultimate или това? Дори. Дай, бързо! Low. Job done. Бам. Супер! 3 атака. Засипане, само да ни извади някакъв чарч. Не. They'll never know what. Нищо. 3. Вече не беше в тонта. Да. Стей се за сега. Не, да, това. Ставам. И сега направо... Какво да валя? Да извадя това. Айде бе, пак. Какво? Пак не крашна играта. Пак ти крашна. Да. Слагам органа. Не, добре, какво си искаш? Не, сега. Не. Инфобист. Слагам на Данта. Добре, този ще понесе ужасната си участ. Овцата ще си замине. Бързо! Оле, за малко ми свърши времето. О, танто, че стана вселен. Да, бе, нали сложих му... браво! Аз Голям просто. там. Защо? Нищо. Мразя го този. Добре. Рестор 3 хилт, а? Бе, стига, защо така? Какво? Крашна ли ти пак? Да, изчакай се. Не, всъщност не. Слагаме това, ще ми рестор на Eyes are open. след това... Бам. Супер. Само че си заразходах хубавата карта, макар е. My eyes are open. Защо? Нямам думи. Защо е? Мразя този фарбол. Да.
доктор. Ча. Добре. Whenever you summon peace, draw a card. Слагам си карти. Няма да си ухъбя. Let the pain speak to me. Taste my steel! Of course. Добре, сега той, ако ни извади някаква магическа хелт карта... Get behind me. Добре, и пак тъпата му... Сега се играе от двама. Бам. Аз не помислих за моето абилити. Но успях. Ого, супер, нова карта. И 10 коинс. Добре, хора, до тук мисля да приключа с този клип. Надявам се да ви харесал. Можете да оставите коментар, да го харесате. Ще се видим в следващия клип. Явно във втория епизод. Чао!